cost. You're suggesting we're somehow winning. We're not. Гари Олдман прави поразителна роля като Уинстън Чърчил във военната драма «Най-тъмния час». За това изпълнение британският актьор вече получи награда «Златен глобус», а може да се здобие и с «Оскар», която му обягва през годините. 59-годишният Олдман успява не само физически да се трансформира в образа на премиера на Великобритания, но и да извади неговия характерен глас, с който той произнася няколко исторически речи. Чърчил е един от най-влиятелните политици и оратори на 20 век и неговите вдъхновяващи речи през май и юни 1940 година вдъхновяват британската нация за войната срещу нацистка Германия. Чърчил в моето виждане и в сценария на филма притежава някакъв вид маниакална интелигентност и смятах, че Гари може да постигне същността на ролята. Не исках някого, който да бъде кисел през цялото време, защото знаете, Чърчил е описван като саможив човек, постоянно в лошо настроение. Но това не е героят, който аз обрисувам. Олдман прекарва по 3 часа и половина в гримьорната, докато му нагласяват сложните протези по тялото. Снимките отнемат 54 дни. Актьорът не се оплаква, а стоически издържа на преобразяването. Неговите колеги не могат да повярват, че пред тях стои самият Уинстън Чърчил. Лили Джеймс влиза в ролята на Елизабет Лейтън, личната секретарка на Чърчил, докато Кристин Скот Томас е съпругата му Клементайн. Имахме 4-седмичен период на репетиции по време на снимките и когато започнахме, видяхме в репетиционната да влиза самия Чърчил. Беше невероятно. Всички бяхме шокирани и стояхме онемели. Превъплъщението на Гари беше изключително. Най-тъмният час проследява периода от няколко седмици през лятото на 1940 година, когато Чърчил става министър-председател на Великобритания и трябва да реши дали да преговаря или да се опълчи на Адолф Хитлер и неговата нацистка Германия. Филмът излиза по кината в Великобритания на 12 януари. Премиерата му в България е седмица по-късно на 19 януари.